Била и Либа от Атанас Атанасов. На плажа съм. Отпуск кратък. Молето до мен. Пълно с либа. Либата е мокла. Билата повече. Тези двете и аз. Чифт чолапи. Едната студена. Сънувам я. Другата солена. Бълнувам я. Хей, дългоклаче, мислите ми лазгони. Усмихнах се. Тя ми кимна. Така става винаги, замисляйки мокли неща. Подхлъднах се. Паднах в леглото. С нея. А тя по-мокла и от билата. Не се длъпнах, а може би трябваше. А тя изяде ми либата. П.С. Не съм на плажа. Отпускът свърши. Автобусът пълен. Шоколада разтапя се. Запълва дупките на моклите мисли, отново заблавени.